Здравейте и добре дошли! Ще продължа с пети урок заглавен едночлен нормален вид на едночлен на страница 18. Най-просто казано, едночлена представлява букви и числа, свързани с знаците за умножение и деление. Като тук не трябва да забравяте, че дробната черта представлява знак за деление. Тук съм ви дал три различни едночлена. Също така трябва да запомните, че във всеки едночлен, ето тези знаци за умножение, техният запис се пропуска с цел да спестявате писане. Те си там, просто пропускате техния запис. Пак повтарям, с цел да спестявате писане. Какво имам предвид? Този едночлен, вместо да го запишете ето по този начин, 3, знак за умножение хикс, знак за умножение хикс, знак за умножение y, може да го запишете ето по този начин. 3 по хикс, по хикс, по y. Тук има един знак за умножение, тук има един знак за умножение, тук има един знак за умножение. Просто сте пропуснали техния запис с цел да си спестите малко писане. Всяко число представлява едночлен. Защо? Числото 5 може да бъде представено като 5 по хикс на нулева, а тази степен е равна на единица, а 5 по 1 си е 5. Всеки параметър представлява едночлен. Защо? Параметъра А може да бъде представен като А по 1, което си е А. Всяка константа представлява едночлен. Защо? Константата π може да бъде представена като π по хикс на нулева, а ето тази степен е равна на единица. 1 по π си е π. Едночлените се свързват посредством знаци за събиране или изваждане. Така, ето ви два едночлена, свързани с знак за събиране. И така получавате какво? Двучлен. Ето ви три едночлена, свързани с знаци за събиране или изваждане. И така получавате какво? Тричлен. В общи линии, без значение дали става въпрос за двучлен, тричлен, четиричлен, петчлен и така нататък, те общо се наричат многочлени. Това тук представлява многочлен, това тук представлява многочлен. Нормален вид на едночлен. Нормален вид на едночлен се нарича такова представяне на едночлена, в което първо има само един числов множител, записан пред другите множители. Второ, произведението от еднакви букви е записано като степен. Ето това тук представлява един едночлен, който не е в нормален вид. Нека да го приведем в нормален вид. Първо, има само един числов множител. Както виждате, тук има два числови множителя. Как от два числови множителя ще получите един? Ами просто като ги умножите. 4 по 8 е 32. И този числов множител го записвате в началото на едночлена. След числовия множител следват константите и параметрите, ако има такива. Тук виждам един параметър А. Така, имате един път А, втори път А, записвате А на втора. Константи не виждам, преминавам към променливите. Имам един път Y, втори път Y, трети път Y. Записвам Y на трета. Имам един път Хикс, втори път Хикс, записвам Хикс на втора. Нека да приведем ето този едночлен в нормален вид. Тук виждам два числови множителя. 3 по 4, 12. Не виждам константи и параметри, преминавам директно към променливите. Хикс на квадрат е хикс по хикс, което означава, че имам един път хикс, втори път хикс, трети път хикс, което е хикс на трета. След това имам един път y, втори път y, което е y на втора и едно самотно z. Тук записвам z на първа. Тази единица много често се пропуска. Дали ще я запишете или няма да я запишете е все тая. Нека да приведем ето този едночлен в нормален вид. Отново виждам два числови множителя. 4 и минус 2. Умножавам ги. 4 по минус 2 е минус 8. Търся константи и параметри. Не намирам. Преминавам към променливите. Хикс на трета е хикс по хикс. Или имам един път хикс, втори път хикс, трети път хикс, четвърти път хикс. Записвам хикс на четвърта. Y на втора е y по y. Имам един път y, втори път y, трети път y. Записвам y на трета. И отново ми е оставено самотно z. Записвам z на първа. Тази единица, както вече ви казах, много често се пропуска. С нея или без нея, все тая. Коефициент на едночлен в нормален вид. Всеки едночлен се разделя на глава, която се нарича коефициент,
в нея участват числата, константите и параметрите. Това е изключително важно да го запомните. И опашка, в опашката участват променливите X, Y и Z. Значи имате глава, в която участват числа, константи и параметри, и опашка, в която участват променливите. И тук съм ви дал няколко примера. Ето ви един едночлен. Минус 5 е константа, m е параметър. Това е коефициента на този едночлен. Тук имате една единствена константа, която е 7. Това е коефициента на този едночлен. Тук имате x на квадрат по y. Пред тази опашка няма нищо. Няма число, няма константа, няма параметър. Какво правите? Просто прибавяте едно по, което не променя по абсолютно никакъв начин едночлена. И коефициентът ви ще бъде единица. Така, тук имате минус x на квадрат по y. Този минус може да го представите като минус 1 по едночлена, което означава, че коефициента на този едночлен ще бъде минус 1. И тук имате в ето този едночлен коефициента кой ще бъде. Това е константа, това е параметър. Ето това тук ще бъде коефициента на този едночлен. Степен на едночлен в нормален вид. Степен на едночлен. Сборът от степените показатели на променливите, които участват в едночлена, се нарича степен на този едночлен. Или по-просто казано, събирате степените показатели само в опашката. Събирате степените показатели само в опашката. Ето ви един едночлен. Ето това ви е опашката. Събирате степените показатели само в опашката. 2 плюс 3 плюс 4 е равно на 9, което означава, че ето този едночлен е от 9 степен. Събирате степените показатели само в опашката. 2 плюс 5 плюс 8 е равно на 15, което означава, че този едночлен е от 15 степен. Събирате степените показатели само в опашката, но в опашката какво имате? Хикс на нулева, което означава, че този едночлен ще бъде от нулева степен.